Заповядайте в обновена почивна станция Релакс в Шипковски минерални бани. На ваше разположение са апартаменти, стаи с 2 и 3 легла, оборудвани с телевизор, хладилник, Wi-Fi и собствен санитарен възел. Модерен асансьор и рампа правят базата подходяща за хора с увреждания. Ресторант с 100 места предлага вкусна местна кухня. Това, което прави почивна станция Релакс предпочитано място, е новоизграденият модерен балнеолечебен център с минерална вода, подходяща за лечение на опорно-двигателния апарат. Под наблюдение на лекар, вие може да се подложите на лечебни и релаксиращи процедури. Центърът е оборудван с вани за хидро и перлен масаж, тангентор, цветотерапия, електротерапия. Има отделен кинезитерапевтичен сектор и масаж, а любителите на топлината могат да релаксират в сауна и парна баня. Почивна станция Релакс в Шипковски минерални бани. Отлични условия за почивка и възстановяване. Отстъпка за групи и пълен пансион. За резервации 0886 100 106.